И здравейте, приятели! Аз съм Николай. Тук при мен е моята майка, която се казва... Ехо! Твоята майка? Еми каква си ми? Да не си ми баба? Да, бе. Поне си кажи името. Калинка. А, така. Добре, добре. Много се крекаш. Така. Ако някой от вас хора е срещал каналът Zero Power с едно замъни картинката, аз съм той, който е създал този канал и който е качвал в него. Имах проблеми и затова не успях да заснема още такива клипове, за което съжалявам доста. Но ето, пак се оправих. Майка ми тук ми показа една-две неща как да се изтегля, че позабрал съм и аз малко старе. Как се казва? Че да мана споделянето. Ето вижте майка. Майко, покажи се. Аз да се покажа. Да, покажи се. Ето го. Това е майка. Стига те. Срамежлива е. Да, така. Нека да влезем в Google, за да ви покажа едно видео. Така. Сега ще ви покажа каналът, в който снимах преди. Аре бе. Опа, какво написа казва? Какво бе? Ето го. Така. Канала, който ще ви покажа, е старичък. Ето го и него. Ето го старичък канал. Изчакай да направи ти да видиш. Ще да ти изпратя някакъв абонат. Чакай. Готово. Ето и майка вече може да види къде съм влязал. Така, натискам на канала, който снимах преди. И ето ги всички клипове, които съм снимал. Ето. Доста са. И още 10 клипа има. Така е. Ето тези 20 абоната. Се абонирам за себе си, айде. Чакай. Тук нещо стана. Добре, готово. Това е старият канал, но новият. Ето това новият, ще ви покажа. Преперам, защото не е студено. Аз не натиснах ли моят канал или начало натиснах? Майко, ти не ме кажеш нещо? Само един абонат, но сега това е майка. Така. Това е името, мързима, слагам снимки, корица, такива неща.
Пуй! Изчезнаха ми абонатите. Майко, що си има на абоната, бе? Как ще съм си намала абонат? Ти ли си в статута? Да, съм в YouTube. Чакай, аз не съм влезнала. Оле. Да, това е каналът като цяло. Нищо няма в него, празен е. Освен това суперско име, сега така. Ба, не мога. Не мога. Сега ще го покажа. Права е така. За да виждате от по-близо името. Това е името. Ето, това е името. Забележете го. Ето сега. Абонирана съм, бе. Как се абониран? Аз нямам. Ба, не ме интересува. Да. Аз викам да спирам този клип, за да имам време да го кача. И ще си продължа там гейминг клиповете и таз подобни. Режим на рисуване. Охо! Човек, аз мога да рисувам тука. Бах, якото. Докато снимам, мога да рисувам. Виж, че имаш абонат, бе, Нити. Окей, това е. Даже ви рисувам Спайдермен. С малко не искам. Че не мога да рисувам капра. Нити, как правиш така да гледам аз какво правиш? Чекай нещо. Нали виждаш сега на скайпа как съм влезнал? Това плюсчето, натискаш сподели екрана, натискаш да или каквото е там и готово. Разбра ли се? Разбрах. Обаче това е якото, че мога да рисувам тук. Суперско. Значи ще направя... сетих се направя. Това ще е от мен. И айде, приятели, до следващият ми клип.